Дължината на магистралата Русе-Велико Търново ще бъде близо 133 км. Трасето е разделено на три части, като днес символично беше даден старт на строежа на средната и най-малка част от едва 8 км в района на Бяла. Всички, които сме тук, всички с които говоря, всички от които зависи това, в момента са убедени, че трябва да вложим много енергия, сили, за да стане максимално бързо, защото всички ще имаме полза от това. Не само русенци, цяла България, целият регион, икономиката ни, всичко, от което зависи живота ни. За средната част от трасето на автобана вече са приключили всички отчуждителни процедури. Издадени са и разрешителни. В този район по сегашният първокласен път често стават тежки катастрофи с жертви. Затова надеждите са, че с новия път произшествията ще намалеят. В този случай за конкретния участък сме подранили малко, а иначе разрешение за строеж за цялото трасе на магистралата, първите два участъка, трябва да има след април следващата година. В началото на следващата година ще обявим обществената поръчка за третия участък от Бяла до Велико Търново, т.е. до Дебелец. Паралелно с това възлагаме и проектиране на продължението на магистралата от Търново до магистрала Марица. На церемонията по първата копка присъстваха представители на АПИ, както и депутати. Членове на ГЕРБ използваха момента, за да разкритикуват проекта. И нека да припомня, че в последния ден на правителството на Кирил Петков този проект беше ликвидиран. Всички законови процедури бяха минати и беше спрян. Осигурено финансиране от правителството на господин Борисов за тази магистрала не беше използвано. Какво стана от 2020 година до сега? Ще изисквам от трибуната на Народното събрание този проект да бъде преведен в изпълнение. Крайният срок да бъде завършено строителството на магистралата и прилежащата инфраструктура е след 5 години. За част от строителството е осигурено държавно финансиране, а за останалата част ще се търсят средства и от проект «Транспортна свързаност».